Викам сте хора, аз съм Алекс, тук с мен са Дожес и X-Gamer, сега играем в момента Травиадор, чакаме да почне играта. Кажете здрасти. Здрасти, ти го казвато направо компютъра от 2017. Пак са почти същите бази. Не, моята... Ама аз съм точно до тая страна. Хич не е различна. Май нула даже. What? Аз съм бабен. Еми Алекс, нямаш развит мозък. На мен не лашва като на Дъс. Аз ви казах загрях първия път във бик и втория път се опитам. Абе, сега ще Аз ще отдалеча възможността много от вас. Клип в другия канал и с Алексио, може да го видите, няма да издаваме кой е спечелил. Какво? Хич не го Вижте знае колко това. са много, бе. Хич не го знае. Абе, аз не броя, бе. Абе, аз съм против. Аз си мислех страните. Абе, аз абсолютно нищо не броя. Аз ще заградих вас. Аз ви давам да печелите, а след малко ще почна ще ме направя на халваджийски тефтери. Ай, давай, сега. Ще видим. Ами аз написах някакво малко число. Ох, добре. А ви сте наусли? Аз ще 100 да напиша. Браво, Алекс. Стягам се, ще ви седе очите. Сега ще ви седе очите. Направо ще ви скарам очите като Самуил. Серкан, ще пипна, ей. Опа. Вземи си. Ще налазят мухите с ножец. Аз знам го това. Не знам. Влад! Как ви? Бахти? А на колко години? Аз изобщо чета ли отговора? Ако не повярвате, че не съм го чел, ще ме... Ако кажа, че не съм го чел, ще ми повярвате. Еми, може би, като знам, че имат очила. Ама аз си оградих базата, сам Серкан не си е. Залагам тука. 5. Точно! Точно! Бяга тука, бе. Бахти, Казах аз като почна, но няма спиране. Бахти мангал. И пак ти рано. Това ако не го знаете, брат. Ето ся. Браво, Алекс. Както и не сме да познай. Там някъде? Ох, добре, бе. 2 години разлика, брат. Моето. Гръцка. Хич не знам. Италианско. Изобщо не. Имам грешен отговор. Ще го приема за най-грешното нещо на света. Не, без да искам да тиснам нещо. Той го знам, аз гледам тенис все пак. Това е първата позиция. Интернета малко е лош. Всички какво става е. Няма да остане последен. Това вече ако не го знаете.
Малко връзката, интернет връзката ще отпадне. И много по-близо. Айде, лагна. При мен не. Серка, нудря токи си до там, да знаеш, моето момче. На мен ме лагна. Се кара. Да, затова не мога да отговаряш, брат. Виждам. Вече сте в системата. Виж, вътре съм. Каква идея? Днес. Дължи, сега ще си спати една голяма. Добре. И царек се. Той може да го нападне право директната кола. То, ако не го знаете. Yes! Сега е мой ред. Дожес! Ако взема Серкан, Напрегнато е. Не! О, Аксел ще определи кой ще спечели. Ама той ще атакува Серкан. Атакувай мен! Не! Няма как да спечеля. Бах, ти шибанко. Можеш да ми атакуваш нещо? Папа, Аксел, не дей. Аз ще нападна малкото. Това е най-големия лъкя. Майка ти тайба, курвата тайба, печеля, Това е да за си лъкер. Айде, чао!